Така, що има на софрата, от всичко трябва да се лапне. От всичко, и от чесновия лук, и от бобо, и от сърмичките, и от ошафо. И апвайте. Добре дошли. Започвате да вечерята. Сега ще Апнете. вечерята. Айде, деца, апнете чесънче. Сте здрави. здрави. За здраве. Здраве. Тате, хапвай си и ти. Аз си апам. Сърмичките за пред мен, и бобец има, и всичко има. Добре. Пуна софра. Как няма да се... Искаш ли? Трябва да хапиш. Понаядохте ли се вече? Да. И пъпнаме стояне. Направи. Сетата. От всичко опитате. Опитаме, да. Я да ви видим сега, от оресите си вземете по тринки, та да видим какво че ви е здравето, какво че ви върви през тази година. Арната, да. Те 3 орея си вземах стояне. Дай Айде на са свини сино, на тебе. на сино, на Айде, снаята, жено, вземи ти 3 ори. на внуците. Ма бате, ти трябва да си вземеш. Я ще си вземем, айде, я да си видим късмето. Айде, дечица, вземете си вие. Така, чакайте, той да вземе. Не остане някой безоливче. Айде как? Я ги трошете да видим сега. Да ги... Айде Да така. ги трошим ли там? Троши, братате, това имате за това. Стояне, гледай, даже и цръно ми се падна. Бабо, Както го и късмето ми. бел да ти е късмато. Виж на стоян какъв убав Да, хора. бе, аз не мога да си ги Дай бе, щупим. сестрице, Дай, дай има, брат, бре. Дай бе, сестрице. Айде, бате. Аз още че тежим на тази земя. За сега. Аре не Я оро. да видим какъв е късмет. Дали някоя болест няма да ме налеgne с тия? Убав късмет, че имаш тази година. Хубав късмет. Ергенино, от Не. съседното село, Не ще, бате, не ще. Я, дай тук не нататък ще. да ти изчупи. И той е оро. Всичките са бели. Всичките са Всичките имаме късмет. живи и здрави да Сине, сте. ти за Георги ли говориш? А? За онова село горното. от горното, мамо, от горното. А, Че жениме тази година. Ако, сине, ако е арно момчето, ако. Пие, Георгия, много пие. Ти откъде знаеш, Терко? Знам. Апнате, където е оресите. Я сега всички да станем от масата на един път. Айде, опа. Какво се ние от тая маса възправиме, така жито наши равни ниви да се възправи, та да е лесно и за жмяне, и за връщение, до година и до амина. Амин. А сега, Ние софрата, да приберем. Не. Не. Трябва бе, майко. Слушай, мама, плаче. Нали всека вечер я прибираме? Не, сега е бадни вечер. Софрата не се дига. Може някой попато да е закъсал, да дойде да се наяде. Утре сутринта може да вдигнем, но тази вечер не може. Добре, майко, добре. По-добре. Добре. Стояне, Сега. я викам да си легнат вече. викам да легате, защото коледари че минат по тая нощ и че се будиме тъмън, ще сте заспали. Айде легате, аз ще останем да поръчкам бабния ход да дойде. Айде да си легваме. Айде. Я, бабо, дигай ги Е, коледарите. що стояне? Деца, коледарите дойде. Деца, Айде, жено. я да ги видим. Сега ще ги видим, ма. Майко, ела, големи. Ой, Стояне, домакине, добри сме ти гости дошли, добри гости коледари, добър сме ти глас донесли, там горе от овчара. Овцете си изягнеле, все овце върхушице, кравите си изтелила, кравице, пълнице, кобила ти си изжребила, кобилке, левогривке, жито ти си изродило, църнам земя натежало. Благослови, домакине. Амин, коледари. Добре дошли и още по-добре нашли. Да сте живи и здрави.
и вие, де тая блага вест носите. От мене това, па от Господа повече. То скръвай и подаряваме за здраве, да сте живи, да сте здрави. То скравай вид превид, сет пресет, пред Бога печен, на нас наречен. Колко зрънца са у него, толкова здраве в тая къща. Амин, да. Кажете, дружина, да бъде. Така. А сега и от нас по-малко за добрата вест, дето ни носите. Мамо, сложи Айде, морече. жено, дай ми ти нещо Айде. на коледарите. Сега ще им дам. Аз съм им приготвила и се радвам, че са ни дошли на гости. Заповядайте да сте живи и здрави. Да отидете във всяка къща и да ги благословите. Заповядай. Заповядай, Пиленце, и на тебе. Заповядай. Имаш ли си турбичка? Имаш си, заповядай. Живи и здрави. Ай. От Бога ви много здраве, от нас малко веселбица. Сочувай Божия Бога, нашего домакина, от тъмни ночи, от кални друми, от трули мосте, от леди госте, от бесни свине, от пияне жене. С Богом, домакине! Богом, коледари, и тая Чакаме ви пак. И тая До вест по година всички пак тук. кащи да я отнесете. со живо, со здраво коледари. Ай. И така, ние така празнуваме бъдни вечер. С обичая продължаваме и на сутринта, когато дигам семейството от рано, изваждаме слама от под софрата, която сме сложили, и давам на децата, и самия аз взимам, отиваме по плодните дръвчета и връзваме по няколко сламчици на всеко дърво, като наричаме да се родат по една пара, примерно ябълки, круши, в зависимост от вида на дървото. А онези дървета, които не са родили през тази година, ги заплашваме, че ще ги отсечем, ако не родат и тази. Това е в първия ден на Коледа. А на вас от все сърце пожелавам много здраве, много радост, много щастие, много берекет у вашите домове. От здраве да се не отървете. И тая година и до година. А на здраве!